Какво са 100 години? 100 години са повече от един човешки живот. 100 години са период, в който много неща могат да се променят. Държавно устройство, технологии, мода. Но духът и жаждата на хората към знания са непроменими, надежни, стабилни. И в същото време продължават да се развиват и усъвършенстват, отговаряйки адекватно на предизвикателствата на времето. Затова можем да кажем, 100 години са само началото. Днешният юбилей е размисъл върху историята и възможност да напомним на съвременниците какво е било, да отдадем заслужена признателност на онези, които, не жалейки сили и време, поставиха основите на нашата професия и образование. Юбилеят е възможност за пореден път да почувстваме значимостта на ветеринарната медицина, да маркираме нашата ангажираност и скромният принос на всеки към висшето ветеринарно-медицинско образование. Всяка професия има своята история. Нека погледнем назад във времето, за да не повтаряме факти, а за да можем да осъзнаеме, че миналото е неизбежен процес от развитието и че има силата да гради и да определя бъдещето на цели поколения ветеринарно-медицински специалисти. Тържество като днешното е празник с особено значение, паметно събитие в историята на българското висше ветеринарно-медицинско образование. То е съпроводено и с много вълнение, защото всички вие допринасяте за неговото развитие. 100 години. Една зряла и достойна за уважение възраст, която е израз на многостранната научно-изследователска и практическа работа и на факултета по ветеринарна медицина в Лесотехническия университет. Тя е израз на непрекъснатата творческа инициатива, изграден професионализъм и натрупан авторитет. През последните 3 десетилетия от тези 100 нелеки години, факултета се превърна в водещ научно-изследователски образователен център, който, прилагайки най-добрите образователни практики, направи значим принос в обучението на високо квалифицирани ветеринарно-медицински специалисти. 100 години е и много и малко. 100 години са и задължаващо към всички нас и, разбира се, почет към всички тези, които в тези 100 години са положили основите и развили висшето ветеринарно-медицинско образование в България. Пожелаваме си преди всичко здраве. Нека всички да бъдем здрави, за да можем да изпълним всичко това, което имаме като идеи, като мечти. Пожелаваме всеки един да намери своето място в ветеринарната практика, в ветеринарната медицина. Сигурен съм, че всеки един, започвайки още от първи курс студент до най-възрастните, така да се каже, наши колеги, след като се е захванал с тази никак не лека професия, има страшно много желание и се отдава изцяло на ветеринарната професия. В продължение на векове човекът е безпомощен в борбата срещу болести, някои от които се разпространяват на големи територии и се превръщат в истински национални бедствия, напомни доцент Генова. Развитието на ветеринарната медицина започва преди 3000 години преди новата ера в Месопотамия и минава през различни етапи. Началото е свързано с лечение на опитомените от хората животни. Древните гърци и римляни първи описват своите познания с животните и мерките за борбата с болестите. Векове са нужни на ветеринарната медицина да се развие и обособи като самостоятелен клон на знанието. За начало на ветеринарно-медицинското образование се счита основаното в Лион, Франция, от Клод Боржеле, Боржела в 1761 година ветеринарно училище. По това време ветеринарното дело не се смята за наука, а се определя като занимание на невежи шарлатани. Затова Боржела, под наставлението на известният хирург Понто, започва да изучава основни дисциплини от ветеринарната наука, да пише трактати, с което затвърждава неоценимата му роля за развитието на ветеринарно-медицинското образование и наука. Къде сме ние? До освобождението от турското владичество в България няма квалифицирани ветеринарни специалисти. Турските власти не допускат българи до ветеринарно обучение. Но започва освободителната война.
броят на конете в армиите надхвърля 300 000, а броят на говедата, кравите и воловете са два пъти повече. На фронта работят ветеринарни лекари с различна националност – литовци, руснаци, поляци. Много от тях се връщат у нас и поставят началото на българската ветеринарна служба. Не мога да пропусна и да не отбележа имената на Иван Нейман, Иван Възнесенски, Ото Калнинг, Людвиг Тимофеевич и други. Но все още ветеринарно-медицински училища в България няма. Младежи изучават ветеринарна медицина като стипендианти във Франция, Германия, Италия, Австрия, Русия. Те са и първите, които поставят въпроса за нуждата от ветеринарно училище в България. Тази идея е прегърната от министъра на земеделието Иван Гешов и по негово предложение 9-то обикновено народно събрание приема решение за откриване на Народно ветеринарно училище. Откриването на ветеринарно училище у нас представлява епохално събитие. Едва през 1921 година със закон за народното просвещение продължителните усилия и надежди намират израз в решението за откриване на ветеринарно-медицински факултет към Софийския университет. Профилактиката, лечението и здравеопазването на животните са изключително важни за България и ролята на ветеринарно-медицинското образование е изключително важна за поддържане на здравето и благополучието на животите в България. По думите му, честването на това събитие е доказателство не само за традициите, които академичната общност на университета съхранява толкова години, но и за високото ниво на образованието и науката в тази сфера. В заключение искам да пожелая на всички вас да бъдете много здрави и да постигате все по-големи успехи. Бъдете уверени, че с авторитета и опита си ще продължавате да вдъхновявате все повече млади хора, които да избират ветеринарно-медицинската специалност и България като място за своята бъдеща професионална реализация. Затова е необходимо академичната общност в България да продължава да развива специалността съобразно съвременните тенденции.